върнем потребителното пасъм Auditor Store и ние снимаме в EP Withercraft и това ми е втори епизод в него и Wither PvP Craft и да, Owner е супер начин, кажете ти на YouTube, да кажат ти на YouTube, сервер ще бъде в описанието. Ето Owner. И тук е смисъл, както виждате, тук е подпейсинг и тук е и както виждате, това е на спаун. Това е на спаун. Чакайте, не мога да спим. И го супера. И нещо не мога да видя, обаче само направите. Както виждате, това е спауна. И след чертата е PvP. Както виждате, е PvP. И както виждате, тук е спауна. И както виждате, ще изляза и пак ще ляга, защото не се е бъгнала. И за малко ще дам пауза, докато се напиша пак. И тук съм отново. И както виждате, това е спаун, Warped Enchant, прелете. И както виждате, тук са enchantнати, enchant първи и едно част съм го скъпил, следващия Warp,
Предполагам, че нещо се е бъгнал. И тук ще ви покажа Warp Event, ето го. Тук е Warp Event. И следващото Warp Warp Dial. И това беше от мене. Аз съм Ордурсто. Не забравяйте да се абонирате към мене. Аз съм Ордурсто. И ще ви яйцето ще бъде в клипа. Дано да ви хареса. И абонирайте се и още очаквайте клипа. До виждане!